Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа моята страница във Facebook и това е сайде. Така. Ето адрес. Сега ще ви покажа страницата. Аз съм споделил в Facebook съм да го намерям. Ето и страницата. Аз в Webbox ще добавя линк. Това съм направил току-що. Това беше. Ето сайтът. Това съм аз. Добре, това беше. Надявам се да ви хареса сайта. Отворете го.